Призив за помощ да помогнем на Криси да продължи да чува. Така се казва кампанията, която една майка от Враца поде в името на своето дете. 10 000 лева са нужни за подновяване на слуховия апарат, без който околният свят би бил за момчето абсолютна тишина. Здравната каса не поема тези разходи за близките, които, колкото и малка да изглежда сумата, е непосилна. Малкият Кристиян идва на бял свят с толкова проблеми, че само майката знае какво изтрува на 10 момчето да бъде като връстниците си и да посещава нормално училище. Окончателната диагноза вече до година бяхме я разбрали с ТЕЛК 96% с чужда помощ. ДЦП остана като трайно увреждане, но най-същественото, това е глухонемотата. Абсолютно пълно глухонемота. Здравейте, приятели! Думите, които Криси изрича, близките отдавна не възприемат като чудо. Когато бил на 2, станал едно от децата на българската Коледа и един от първите пациенти, на които не в чужбина, а у нас, поставили кохлеарен имплант, с чиято помощ момчето чува и говори. Много беше трудно, първите години беше самия процес на чуваемост, много трудно. Всеки малък звук за него беше травма. Настройки, постепенно увеличаване на импланта, докато се постигне едно ниво и вече се започна изчистването на звуците, обучението, думи, цветове, букви. Хората като Криси в България са около 300. След няколко месеца изтича гаранцията на процесора, чиято подмяна здравната каса не покрива. За целта майката, която отглежда сина си сама, трябва да събере 10 500 лева. Сваляйки импланта, той си остава едно глухо дете, абсолютно. Никакъв звук не достига до мозъка му. На създадената от няколко дни страница във Фейсбук "Да помогнем на Криси отново да чува" вече откликват дарители. Дори има постъпления по банковата му сметка, дори и с малки суми, има 10 лева, което много ме радва. До момента в сметката са постъпили 500 лева. Помага и сестричката на Криси, от няколко месеца работи във Великобритания, за да се съберат парите. Как е, Ангел? Ще дойде 15 септември. Да те изпрати на училище? Докато снимахме в кварталната градинка, непознати дариха още 60 лева за каузата на Криси. За тази сутрин от Враца, Маргарита Стефанова.